Здравейте, вие сте с единствената здравна телевизия у нас, Code Health TV, това е Healthy Morning. В началото на днешното предаване ще разговарям с доктор Валентин Иванов, лекар с професионално богата визитка. Здравейте и добре дошли, доктор Иванов. Здравейте. Ще кажа само част от вашата визитка, защото няма как да изброим всичко. Вие сте специалист по образна диагностика. Преминавате програма за обмяна на опит в Япония, един от основоположниците на клиниката по образна диагностика в болница Токуда. Член сте на мултидисциплинарната онкологична комисия и Националния експертен борд за поведение при простатен карцином и рак на гърдата. Да. И днес ще говорим по всички тези важни теми, въпреки че няма как в рамките на 20 минути да кажем всичко необходимо, но поне най-важното. Нека започнем с образната диагностика. Това е самостоятелна специалност в медицината, която се занимава с изследване на човешкото тяло и понякога открива проблеми, които може би са неоткриваеми за редица други специалности. Разкажете ни малко повече, вие защо започнахте да се занимавате точно с това? Решихте да специализирате? Едното от работните места, където премина моята професионална кариера, това беше Националната онкологична болница. В началото имаше възможност да започна и още там започна да се формира така моя афинитет към онкологичните заболявания и специално диагностиката на онкологичните заболявания, също така и диагностиката на злокачествените и доброкачествени заболявания на гърдата. Така че тази моя афинитет през дългите години не е престанал и продължава да ангажира моите професионални задължения, както в предишното ми работно място, така и в Токуда болница. Макар че работата ми в звено или клиниката по образна диагностика ми дава възможност да се занимавам с диагностика не само на рака на гърдата, а така и също с диагностика на другите онкологични заболявания, които, за съжаление, доста така са разпространени. Често ли се случва да откривате проблеми или да поставяте диагнози на пациенти, които няма как да бъдат поставени по друг начин? Тук малко искам да внеса една така изясняване на проблема с поставянето на онкологичната диагноза, защото една диагноза никога не е приоритет само на един специалист. Тя е приоритет на множество специалисти, които на подадена локализация, примерно рак на гърдата, има диагностичен алгоритъм. И на този диагностичен алгоритъм има на всеки един етап се включват различни специалисти. Аз като образен диагностик, хирурга с неговите си приоритети при доказване на диагнозата и като краен завършек на диагнозата, трябва да има потвърждаване на дадена доброкачествени или злокачествени промени от патолога, който седи на върха на тази пирамида. Така че на всеки един етап от доказване на диагнозата се включват различни специалисти. При мен нещата са свързани с използването на образните диагностични методики за доказване или отхвърляне на даден проблем, дали ще бъде с рак на гърдата или нещо друго. Това е ролята на моите колеги, аз и моите колеги, които са в звената, които са по образна диагностика. Скоро се дипломира поредния випуск медици. Има ли голям интерес към тази специалност? Да. От дългите години вече, над 15-16 години работа в Токуда болница, всяка година имаме специализанти, които искат да се занимават с диагностика на различни видове заболявания. Така че има интерес. Сега интереса, за съжаление, трябва да бъде подплатен с съответните така условия, които трябва да се създадат на младите колеги, които ще се занимават в тази сфера. Условията трябва да бъдат създадени както и на локално ниво,
дадена болница да предостави възможност да се специализира, така и от държавата, която да помисли правилно остойностяване труда на специализантите, за да може те да не само да специализират образна диагностика, но и да стане по-трудното да останат в България, да могат да работят на образна диагностика, защото ако те специализират в една многопрофилна болница, каквато е нашата, смея да твърда, че няма да имат никакъв проблем да работят в Западна Европа, защото имаме специализанти, които са специализирани в нашата болница и обратната информация казва, че не са имали някакъв проблем с професионален проблем на местата, където започват да работят в Западна Европа. Подготвяме си кадри и си ги изпращаме да работят в чужбина. Да, така е. За съжаление, това не е само процес в България. Това е един процес, при който млади лекари от другите европейски страни тръгват за щатите и на места, където имат по-добро заплащане. Ние пък от Източна Европа или така по-крайните отдели на Европейския съюз пък попълваме бройката на тези лекари в Западна Европа. От какво най-много и най-често страда българинът, доктор Иванов? Ами, сега трудно ми е. Не мога да си спомна статистиката, но три са най-честите групи заболявания, от които страда българинът. Това са сърдечно-съдовите заболявания и онкологичните заболявания. Това са най-честите причини за смърт. Сега оставяме на страна, нали, сегашната ситуация с пандемията, но сърдечно-съдовите и онкологичните заболявания, това е най-големият дял на смъртността в България. А според последните данни на Световната здравна организация за последната година, ракът на гърдата вече е начално място с най-много случаи в световен мащаб. Ами, тази статистика трябва да бъде погледната от различен ъгъл, защото откриването рака на гърдата не е проблем, а проблема е да бъде излекуван пациента и пациента да има така един нормален живот при развитието на метастатичното заболяване, така че този факт е нещо, което може да бъде така разгледано от различни ъгли и така последствията на откриването рака на гърдата в останалата част от Европейския съюз е едно, за България и за другите страни е друго. Така че, да, наистина има повишаване в случаите рака на гърдата. Има повишаване. За какъв период от време има повишаване в България? Можете ли да кажете? Да, вижте, статистиката, тя винаги връща назад. Ако, примерно, погледнем българската статистика, повишаването е, примерно, около 10-15% от миналата година. Ако гледаме за щатите, 37 000 човека ще се разболеят от рак на гърдата. За България някъде около 10-12 000 жени ще бъдат диагностицирани с рак на гърдата. Страшно много е това, като имаме предвид, че все пак информираността за този вид рак, като че ли е сред най-големите или на нас така ни се струва. Много се говори, има кампании за подкрепа на жени, които са болни от рак на гърдата. Има информация за това как и колко често да се ходи на профилактични прегледи. Това достатъчно ли? Ами, и да, и не. Защото ако гледаме ролята на средствата за масова информация, те си вършат работата и винаги има едно популяризиране на проблема рак на гърдата. Въпросът е такъв, че ние в България проблема е с липсата на една скринингова програма. А според всичките правила на ранната диагностика рака на гърдата, скрининговата програма може да доведе, само тя може да доведе до намаляване смъртността при рака на гърдата. Защото едно е да бъде хванат един ранен рак, в който вероятността да бъде излекувана жената, пълното излекуване е много голяма. Друго е да бъде хванат рак на гърдата в трети и четвърти стадии, където пациентките имат изключително нисък процент на 5-годишна преживяемост. Така че проблема е тук
както свързан с масовото осведомяване, с така възможностите на средствата за масова информация да дадат изява на проблема и да дадат възможности на различни организации да се включат с превенцията рака на гърдата, но тук най-слабата част е това, че в България няма действаща скринингова програма, която реално намалява смъртността. А в такъв случай профилактичните прегледи ли могат да предпазят единствено една жена от развитие на такъв рак? Ами, този въпрос е свързан с разглеждането на двете неща. Скрининга казахме, че го няма като държавна политика. Профилактиката са мероприятия, които са свързани с превенцията на жените, и в профилактиката вече има възможност различни организации и различни структури на държавата да се включат, с което да подобрят първоначално диагностиката, а след това вече по-рано диагностицираните случаи да имат една много хубава прогноза. Така че профилактиката на сегашния етап при липса на скринингова програма е основният начин за превенция рака на гърдата. Кога най-рано трябва едно момиче да отиде на мамолог и колко често в годината? Веднъж годишно достатъчно ли е да се ходи на такъв преглед? Срока е изключително зависи от това какво ще се намери. Поради това, че рак на гърдата при жени под 30 годишна възраст е изключително нисък като процент, горе-долу 30 годишна възраст трябва да има, да бъде жената, да отиде на първия си профилактичен преглед, ако гледаме хронологията, ако гледаме възрастта. Но практиката е такава, че при много доброкачествени промени в гърдата, голяма част от българските жени отиват на един профилактичен преглед с или без причина между 20-та и 30-та година. И ако на този профилактичен преглед няма открита патология, един път годишно е следващия профилактичен преглед. Може ли да бъде вреден един профилактичен преглед, да окаже някакво действие на организма? Знаете, че понякога се казва, че и при образната диагностика има някакво лечение, нещо, което може да създаде проблем. И как точно протича един такъв преглед? Профилактичният преглед трябва да бъде съобразен с доста така критерии. Критерия на първо место е възрастта на жената, и след това нещо започват вече да се вземат предвид за вида на профилактичния преглед множествени критерии. Първия критерий, който трябва да се види, е методиката, с която да се направи този профилактичен преглед. Обикновено в по-младата възраст, до 30 годишна възраст, се дава предимство на ехографията. Между 30 и 40 годишна възраст може да се включи мамографията като един лъчен натоварващ метод. От 40 до 50 години започва да се дава приоритет на мамографията, защото с мамографията се оценяват микрокалцификатите като ранен признак за рака на гърдата. След 70 годишна възраст се дава приоритет на мамографията. Да, така е. Мамографията, всички жени се притесняват от това, че ще бъдат облъчени. Това е рентгенов метод, в който има ионизиращо лъчение. Но, ако това се направи един път годишно, лъчевото натоварване за пациентката не е по-високо, отколкото една рентгенография на гръдния кош. Така че със съвременните апарати не бива да има този страх от лъчево натоварване при използване на мамографията като средство за диагностика или средство за профилактика. И като говорим за профилактика, освен прегледите, които трябва да се правят редовно, какво друго може да предприеме всяка жена? Може ли да се пият някакви хранителни добавки или пробиотични вещества, които също да са в полза на тази профилактика? Това поставя въпроса за така един всеохватен поглед върху профилактиката. На първо место бих искал да подчертая, че профилактичен преглед всяка една жена трябва да прави сама себе си. След това да се използват възможностите на общо практикуващите лекари, на хирурзите, които се занимават за
правене на профилактичен преглед. И вече другата част, това е тогава, когато самия организъм има липса на дадени микроелементи, спокойно може да се премине и към подпомагащите медикаменти, като пробиотиците, които могат да дадат липсващи микроелементи и да се подпомогне така физиологията на гърдата, защото ясно е, че гърдата е един двоен орган, той е както секреторен, така и свързан психиката на жената и доброто ѝ състояние и в двете насоки, които ги говорихме, ще даде възможност така да се предпази от нежеланите заболявания. Какви вещества могат да се приемат? Кои са пробиотичните вещества, които е хубаво да приемаме и за превенция срещу рак на гърдата и за да имаме по-здрави гърди? Този процес е много добре изучен при пациентките, които са подложени на лечение от рак на гърдата, а именно лъч терапия и химиотерапия. Там има задължителни неща, които трябва да бъдат приемани като пробиотици и други носители на полезни вещества заради лъчелечението и заради химиотерапията, но това нещо е въпрос, който вида на пробиотика трябва да, като пролакт или някой друг, трябва да бъде съобразено с индивидуалния онколог, който е навътре с клиничната лаборатория и това от какво се нуждае дадена жена при провеждането на курс лъчетерапия или химиотерапия. Затова то трябва да бъде съобразено с наблюдаващия онколог, който да избере вида на препарата, дали ще има коензимко или така нататък с всичките неща. Всичко е строго индивидуално, в зависимост от това какво е състоянието. А една напълно здрава жена може ли да приема нещо в вид на добавки, което пък да я предпази? Това е въпрос, който също трябва да бъде разгледан от две гледни точки. Едната гледна точка е това, дали в момента тази жена има някакъв проблем с нейните гърди, дали се чувства в well-being, дали се чувства добре, или има някакви други промени, които изискват да бъдат добавени различни препарати, които да могат да подобрят нейното състояние. И е трудно да се каже даден здрав организъм дали трябва да приема или не трябва да приема. Това трябва да бъде съобразено с индивидуализирано към всеки организъм. Доктор Иванов, какво означава фиброаденом? Защото освен рак на гърдата има и други състояния, които могат да причинят проблеми на здравето на гърдите. Не всичко е рак на гърдата. Ако приемаме, че в България някъде са около 30 или 40 жени са на 100 хиляди, останалата част има доброкачествени заболявания, доброкачествени промени в гърдата. Най-честите са киста и фиброаденом. Фиброаденома е характерен доброкачествен тумор, който е характерен за младата възраст, където има една добре изразена реакция на каналчетата на гърдата към хормоните на яйчниковите хормони. Той е доброкачествен тумор, който лечението му не е консервативно, той е оперативно. Трябва да използвам тук форума, за да мога да кажа, че фиброаденомите при определени условия може да малигнизират. И тези условия са бременността. Има описани случаи, при които фиброаденоми по време на бременност така се израждат или трансформират в злокачествения вариант на фиброаденома. И затова винаги, когато ме попитат бременност и фиброаденом, винаги казвам, че преди жената, ако е възможно да забремене или в ранния стадий на бременността, е хубаво фиброаденома да бъде хирургично отстранен. Кистите винаги ли са опасни? С едно изречение ще ви помоля, защото времето ни приключи. Добре, кистите са неща, които е описано в книгите, че могат да малигнизират, но над 80-90% това са доброкачествени промени в гърдата, които все пак поради много ниския процент на малигнизация трябва да бъдат проследявани.
Много ви благодаря за това гостуване в Healthy Morning. Много полезна информация дадохте на нашите зрители. Доктор Валентин Иванов, специалист по образна диагностика, беше мой гост. След малко продължаваме. Останете с нас. Кардиология и COVID. Това е темата в следващите минути на предаването. По тази тема ще говоря с доктор Павел Николов, който е кардиолог с допълнителна квалификация по инвазивна кардиология. Здравейте! Добро утро! Благодаря, че сте в студиото ни, доктор Николов. Ще говорим и за групата на рисковите пациенти, но и за тези, които не се смятат за рискови, а пък може би сърдечно-съдовата им система пострада от COVID-19. И затова започвам точно с този въпрос. Има ли хора, които заради прекаран коронавирус започнаха да имат някакви проблеми с сърдечно-съдовата система, а пък преди това бяха напълно здрави? Да, такива осложнения се наблюдават. Те могат да бъдат временни преходни, като най-обикновени ритмно-проводни нарушения, като сърцебиене, така наречените екстрасистоли. Някои пациенти също могат да имат и краткотрайни епизоди от излизане от ритъм. До други, които, съжаление, получиха много по-сериозни осложнения, като възпаление на сърдечния мускул, миокардита и много редки случаи, такива, които развиват сърдечна недостатъчност. Значи има такива случаи, просто COVID бие в сърцето. Това като някакъв вид удар по слабото място ли може да се разглежда? И да, и не. COVID, всъщност тази инфекция е генерализирана инфекция. Тя да, има своята склонност да уврежда сърцето, но тя се характеризира с едно полиорганно увреждане. От нея страдат и бъбреци, страдат и очи. Общето много неща. Това, за което мога да кажа със сигурност, е това, което препоръчваме на всички наши пациенти, които са изкарали заболяването, да направят един профилактичен преглед при кардиолог, защото някои неща могат много лесно да се разрешат като проблем, други просто трябва да бъдат наблюдавани, така че човек трябва да си обърне малко внимание. Тук изпреварвате въпроса ми. Всеки, който е прекарал COVID, е добре да премине на кардиологичен преглед. Да. В какво трябва да се изразяват? Има ли някаква скрининг програма, нещо специфично, което трябва да бъде направено след COVID? Значи това е просто един постоянен клиничен преглед с направата на ЕКГ, с направата на ехокардиография и, разбира се, кръвни изследвания за изследване на сърдечни маркери и други показатели. Като само извинявам се, че ви прекъсвам, това, което е важно да се спомене, в нашата болница в момента тече една програма по проследяване на пост-COVID пациенти. Това са наши пациенти, както и такива, които са лекувани от COVID, само че не в нашата болница, които преминават през такива профилактични прегледи от кардиолог, невролог, нефролог, ендокринолог. В тези специалности хора, които имат придружаващи заболявания от споменатите специалности или такива, които просто искат да направят своят профилактичен преглед, могат да го направят и го съветвам да го направят. Сега има нови варианти, нови генетични линии на COVID, за които говорим. Британски, бразилски, скоро чухме и за южноафрикански, за японски, всякакви. И вероятно ще се появяват нови и нови, защото вирусолозите казват, че това е най-естественият ход на пандемията. Кажете ни обаче, заради това има ли някакви научни доказателства за различно влияние от различните варианти върху сърцето? Нещо подобно изследвано ли? Не, аз поне се още не съм срещал. Наблюдава се при някои от тях, наблюдава по-висока контагиозност, така нареченото по-лесно заразяване. Да. При някои може да има по-тежко протичане, но абсолютно твърди 100% мнение няма по въпроса. Така или иначе, времето ще покаже. А вашето мнение за ваксините, освен те ли ще са панацеята, има ли нещо по-особено свързано с хората с сърдечно-съдови заболявания, което трябва да се знае преди да се вакцинират? Не. Напротив, пациенти с сърдечно-съдови заболявания са с повишен риск да се разболеят, да изкарат по-тежко самото заболяване. Така че моят съвет и към всички мои пациенти е да се вакцинират, независимо от това дали имат преди това някакви интервенции по сърцето. Това не са неща, които биха им попречили. Напротив, моят съвет е колкото може по-бързо, независимо с коя ваксина, да бъдат вакцинирани. Здраво ли е сърцето на българина? Много хубав въпрос. И да, и не. Не, защото все по-млади хора боледуват. Все по-млади хора, за съжаление, постъпват в болница с, да кажем, остър инфаркт на миокарда. И да, защото
виждаме от друга страна хора, които дълги години са си обръщали внимание и с такива тежки придружаващи заболявания и въпреки това доживяват една възраст, която нали, за нас все още представлява малко изненада как така стига до там. Така че да, издръжлива, може би не толкова здраво, колкото издръжлива сърцето на българина. Също ли попадаме в тези челни места на статистиките за най-високи стойности на сърдечно-съдови заболявания, на инфаркти, на инсулти у нас? Да, не сме променили много място си в тази класация. Не се е подобрил. Не. Защо? На какво се дължи това? На стрес, на нездравословен начин на живот? Каква е вашата класация по най-вредни навици, които в крайна сметка оказват лошо влияние върху сърцето ни? Не мога да определя нещо, което е на първо място, но това със сигурност съвкупност от всичките неща, които споменахте. На първо място е начинът на живот, който включва, разбира се, в себе си на първо място храненето, на второ място физическата активност и разбира се стреса, на който съм подложен в нашето ежедневие, било то в работа, било то. Когато човек успее да балансира по някакъв начин тези неща, със сигурност рискът намалява. Независимо дали е фамилно обременен, да кажем. Това е един интересен въпрос. Има много хора, които имат по пряка линия майка, баща, брат, сестра с ранни сърдечно-съдови заболявания, с събития настъпили. Тези пациенти, тя ги съветвам максимално често да правят профилактични прегледи, подлежат на сериозен скрининг, за да може, ако се появи нещо, то да бъде хванато максимално рано. При хора с фамилна обремененост може ли никога да не се развие сърдечно-съдово заболяване при правилна профилактика, например? Да, възможно, разбира се. Но наистина става въпрос за ежегодна профилактика с пълни прегледи и при поява на каквито да било симптоми, просто веднага да се търси лекарска помощ. Ще говорим подробно за профилактиката след малко и за хранителния режим, който трябва да спазваме, но имам още малко въпроси, свързани с COVID. Всъщност, препоръчителната терапия за пациенти, които са изкарали COVID и имат сърдечно-съдови заболявания, извън вакцинацията, която казахте, че е препоръчителна и това да отидат на профилактичен преглед, има ли такава? Има такава, да. Това са пациенти, които са изкарали средно тежко и към тежко самото заболяване, които имат повишен рисков профил, такива, които вече са имали някакви травматични събития, т.е. изкарали са инфаркт, имало е белодробен тромбоемболия, имат разширени вени, имали са в миналото някаква близка голяма операция. Тези пациенти са повишен риск от образуване, най-простичко казано, на тромби на кръвни сърци на различни места в тялото. Тези пациенти подлежат на антикоагулантна профилактика, т.е. при тях е редно да приемат лекарства за разреждане на кръвта. Като в зависимост от... Тези лекарства много често се цитират, че трябва да се приемат точно от всички. Така. Да, но тъй като COVID-инфекцията се характеризира с повишена активация на определени ензими, съответно повишена честота на образуване на тези тромби, при тях е още повече задължително тази антикоагулантна профилактика да продължи поне 3 до 6 месеца. Знаете, че има данни за това, че COVID влияе в дълъг период от време, дори след като са отшумели симптомите на инфекцията. Даже според Lancet, аз четох, че може да са до една година, като голямо влияние, отново казвам, оказва върху сърцето. Вие имате ли такива наблюдения, например, сред ваши пациенти? Вероятно, все още малко време е минало от началото на пандемията, но поне някой от тях продължават ли месеци наред след това оплакванията им? Да, абсолютно. Сещам се за една пациентка, която миналата година пред лятото беше изкарала инфекцията, само че била лекувана в Щатите. След това е на профилактичен преглед при мен. Тя преди самото заболяване е тичала маратони. След заболяването каза, че се изморява на 2-3 км и това беше в рамките на 3-4 месеца след инфекцията. Тоест, съжаление, тези осложнения могат да продължат дълго време. За още по-голямо съжаление, някои от тях могат да продължат завинаги. Затова идеята и това, което постоянно така се опитваме да обърнем внимание на хората е, че това, че при някой инфекцията е преминала безсимптомно, не значи, че при него не са настъпили някакви осложнения. И затова трябва тези осложнения да се профилактират. Така наречената фиброза, да кажем, на белия дроб, тези
намаляване на капацитета на белия дроб. Това са неща, които могат така спокойно да бъде намален риска от тях с най-нормална терапия по време на самата инфекция. И затова такива пациенти в момента, в който имат симптоми, установи се, че имат това заболяване, просто трябва да се потърсят лекарска помощ, за да се предпише необходимата терапия и съответно рискът от тези осложнения да се намали, не казвам да изчезне напълно, защото няма как да стане това нещо, но поне се намали значително. Всички инфекциозни заболявания ли могат да навредят на сърцето? Преди години се говореше, че дори един обикновен грипен вирус може да има отражение върху сърдечно-съдовата дейност. За всички не мога да кажа, но голяма част от тях да, със сигурност има вируси, които се характеризират с това, че имат склонност или по-точно сърцето им е слабост и съответно го увреждат. В това число попадат и грипните вируси, коксаки вируси, аденовируси. Въобще... И COVID явно. Да, за съжаление и той не пощадява сърцето. Може ли обаче да се каже, че COVID може да има по-тежко отражение върху сърцето, отколкото останалите грипни вируси, познати до момента за вас? Трудно е да направя сравнение. В момента лекуваме основно такива пациенти и малко и много сме се фиксирали в тях и набираме много бързо информация за това какво може и какво не може да причини този вирус на сърцето. Но има не по-малко опасни вируси, които, съжаление, особено при млади хора, причиняват тежки увреждания, които персистират много дълго време. Някои от тях въобще не се излекуват. Така че не мога да кажа дали е по-опасен сърцето от другите познати ни вируси. Не бих казал, но не бива да се пренебрегва. Кои са онези симптоми, за които трябва да бдим, да внимаваме, дори ако нямаме фамилна обремененост, които могат да ни подскажат в ранен стадий, че може да има някакъв проблем с сърдечно-съдовата система? Тези симптоми са зависимост от, разбира се, от възрастовата група, в която попадаме. При по-възрастни хора, понеже те са основния ни контингент пациенти, основната група страдащи от сърдечно-съдови заболявания, тези оплаквания са най-често болки, стягане, тежест в гърдите, лесна умора, задух, при физически усилия, които постепенно, съответно, тези оплаквания се увеличават, а пък усилията, които полага човек, намаляват. Тоест, ако, да кажем, един човек се измаря при ходене на разстояние 1-2 км, в последствие става на 100, 200, 300 метра на още по-малко, докато, съжаление, в един момент сърдечната недостатъчност, като се развие в така по-тежък стадий, може да има оплакване и в покой просто човек. При най-нормални физически усилия, приложения, например, обличане или ставане от леглото и човек се задъхва. Нали, това са вече крайните стадии. Разбира се, симптомите, на които трябва да обърнем внимание, особено при млади хора, да кажем, това е едно главоболие, едно сърцебиене. Това са неща, които не пречи човек да си измери кръвното налягане, да си пипне пулса, дали е участен, дали е ритмичен. Дори обикновено главоболие или сърцебиене, абсолютно, които могат да се появят и в някакви стресови ситуации. Да, главоболието може да бъде изява, да кажем, едно недобре контролирано кръвно налягане. А кръвното налягане не е ли най-честото оплакване на голяма част от пациентите? Абсолютно, да. Твърдо. Това, но и обяснимо, защото то води след себе си една каскада от събития, които увреждат почти всички органи в човешкото тяло. И неговата най-тежка изява, да кажем, едно недобре контролирано кръвно налягане може да бъде инсулт, може да бъде инфаркт. Така че това е нещо, което така да се каже, всеки го има и всеки го подценява. Всеки има високо кръвно, ами, може би всеки втори. Не, да кажем, че много хора имат, но почти всеки го подценява, защото, нали, аз имам кръвно, няма проблем. Възможно ли е някой просто да не знае, че има високо кръвно налягане, да не усеща никакви симптоми за това? Това е по-лошия вариант, защото има хора, които веднага се усещат, когато им се промени кръвното, било то с главоболие, било то с някакъв дискомфорт. Други обаче могат да имат толкова високи стойности, би бъде още да разберат. Което е по-лошия вариант, защото реално те остават в тази група на... И те, ако нямат оплакване, няма да отидат на лекар. Има ли симптоми за прединфарктно състояние? За получаването на инфаркт да, в бъдеще време? Като пак зависимост от това... Но най-често те се характеризират с една тежест в гърдите. Може да бъде на широка площ, може да бъде така в една
конкретна в част в лявата половина, може да отива болката към лявата ръка, може да отива болката към долната челюст, може да отива болката към гърба. Но тази болка персистира, т.е. трае, неприятна е, някои описват се на някои ти стъпи върху гърдите, по-възрастните хора, да кажем, описват като мъчно ми е. Това не са ли обаче много закъснели сигнали на организма? Да, реално това са вече, когато нещата са в много-много напреднал стадий и трябва да се търси незабавна медицинска помощ. А по-рано, може ли тялото ни да ни даде сигнал, да, за това? Да, това са тези епизоди, за които споменах, при физическо натоварване, когато човек има оплаквания. Затова се препоръча много физическата активност, защото малко и много тя също може да ни ориентира и това е едно от нашите изследвания, които правим в ежедневието, да кажем стрес-теста с натоварване. Тоест един човек сяда на колелото, започва да върти на пътека, няма значение, и при достигане на едно определено натоварване, ако няма оплаквания, той се счита, че има някакъв запазен физически капацитет и шанса да има някакво по-тежко заболяване е много по-нисък, сравнение с този, разбира се, който има оплаквания при натоварване. Естествено, преминаваме към някои съвети от вас за зрителите ни, за здраво сърце. Има ли универсален хранителен режим, универсална рецепта за това колко пъти на седмица да спортуваме, по колко време, за да бъде здраво сърцето ни? Препоръките и европейски, и световни са за... Без значение дали е здрав човек или има някакво сърдечно заболяване, разбира се, говорим за такова, което позволява все пак някаква физическа активност, са около 150 минути седмична активност с умерен интензитет, разпределена в няколко пъти. Тоест, да кажем, това може да значи примерно всеки ден по 30 минути. Било то разходки, било то някаква по-бързо ходене, било то кара на колело и вече хората, които имат възможност и да тичат. Това е едното нещо. Другото нещо, което е не по-малко важно, според мен, е начинът на хранене. Начинът на хранене, знаете, над 70% от имунните клетки се намират в гастроинтестиналния тракт и съответно максимата, ние сме това, което ядем, до някъде въжи с пълна сила, точно така. Това, което е важно, е на първо място, това, което съветвам моите пациенти, е да внимават с приема на калории. Най-простичко казано, това, което приемат като калории, да не бъде повече от това, което изразходват. Нали, това е всъщност и в основата на всички хранителни режими, когато човек иска да отслабне и така нататък. Ситуацията, в която живеем, има ли шанс това да вярва? Има, абсолютно. Да, има хора. Напротив, има. Просто трябва да има достатъчно желание. Не казвам за някой 80-годишен човек, който, нали, има затруднения. Нали, става въпрос за хора физически активни, които имат ясното самосъзнание и искат да променят нещата. В тази връзка място имат, между другото, и пробиотиците, защото за една нормално функциониране на организма трябва всяка една система да добре да функционира. Тоест, ако имаме проблем с черевната флора, нали, това оказва влияние въобще на цялото ни ежедневие. И в тази връзка пробиотиците имат много добър ефект. Това, което препоръчвам на мои пациенти, да кажем по-млади, които по една или по друга причина искат да приемат хапчета за кръвно налягане. Било то, защото искат да се преборят с промяна начина на живот. Тя ги препоръчам такива пробиотици, да кажем, с планински здравец, които има доказателства за тях, че регулират, малко балансират кръвно налягане. Такива са Провакт, между другото, на българския пазар са отдавна и имат много добър ефект. Пробиотиците могат да ни спасят от това да пием хапчета за кръвно при един не. Добре балансиран начин на живот, разбира се. Да, не, могат да помогнат, определено. Не бих казал, че това е някаква панацея в никакъв случай, но, нали, става въпрос за това, че промяната в начина на живот се състои от няколко неща. Хранене, физическа активност, стрес и в случая може да пробиотиците да бъдат добавени към тях. Защото всяка една малка крачка към нормализиране на кръвното си е служаване.
при някои, за съжаление, не се получава това нещо и вече наистина, колкото и да се опитват да променят или просто нямат възможност да променят, се налага вече, нали, медикаментозна терапия. Но, както казвате и вие, всяка малка крачка е една голяма стъпка, може би, към по-добро здраве, независимо на колко години сме. Точно така. Много ви благодаря за това гостуване. Беше много интересно, вярвам и за нашите зрители. И със сигурност дадохте добри съвети за здраво сърце. Надявам се да бъда полезен. Благодаря ви, доктор Павел Николов. Беше мой гост. Това е финалът на Healthy Morning за днес. Бъдете с нас и следващия път. Довиждане.